На своя щанд в Нью-Йорк Subaru представи по атрактивен начин моделите си Forester, Outback и, разбира се, показания още миналата година в Лос-Анджелис Solterra, разработен съвместно с Toyota. Автомобилът е построен върху платформата ESGP. Задвижването може да бъде само предно или 4x4. В първия случай максималната мощност е 201 конски сили и ускоряването от 0 до 100 става за 8,4 секунди. При пълноприводно задвижване максималната мощност е 214 конски сили, а ускоряването от 0 до 100 става за 7,7 секунди. Акумулаторната батерия с капацитет 71,4 кВт-часа осигурява автономия от 350 до 380 км.